Точно да, Рокс. Епизод 5. Епизод 5. Дем! 5 епизода вече. Юбилейен епизод 5. Вече 5 епизода си губим времето и бягаме от отговорностите си и вместо това правим това шоу. Говорейки за бягане, подготвили сме един гост, който е избягал от България. Но сега се е върнал. Но това за по-късно. Ами добре, нека започнем с темата, за която пожелаха да поговорим е дизреспектът към учителите в училищата. И по-точно, колкото по-голям става един тинейджър, колкото по-горен клас става, толкова по-забравя за ученето и почва да се държи ужасно към съучениците си и към учителите му. Според мен, най-вече на какво се дължи това? Колкото по-големи ставаме, толкова повече свобода усещаме. Има една поговорка: подадеш на човек ръка, той ще те захапе до лакътя. В един момент, когато си нещо така възможно каза, 17, след някакво 10 месеца права 18, което е fucking crazy. Прекалено скоро е, плашещо е чак. Като се сета, че след време трябва да почне да мисля за работа, данъци, сметки, храна, университет. Един вид ти се чувстваш над хората, ти се чувстваш вече топ на топ, ти се чувстваш шефа. Започваш и да кажеш, какво си е то срещу мене, тук ми бръщолеви, какво лафи то, някакво ми губи времето. А де-факто тия хора са там поради причина. И това, че на тях им плащат да седат там, не значи, че това на теб ти дава причина и един вид извинение да се държиш отвратително с тях. В момента времената са такива, че много хора покрай училището се променят, започват да се затварят в себе си или да се държат по различен начин, за да се харесат на другите. И по този начин доста хора в момента изпадат в мини депресии. Най-вече вече почва и от първи клас да се случва това нещо. И от най-малките започва да се случва това нещо. И те могат да не разбират, да не знаят всъщност какво им идва, нали, след като завършат, какво трябва да правят в живота. Обаче разбират това, което и говорят другите. И най-често това са псувни и други негативизми. Още от първи клас влизаш, те почват. Учебници, домашни, пиши това, пиши това. 4 страници, буквата А напиши, защото иначе ще пише двойка и после ще те бият с колана. Това е приятелото. Ами, това, което каза, че хората гледат другите и според това определят какво е добро и какво е зло. Тук малко допираме философията, да. Но има неща, които вече са станали така доминиращи и са станали добри, а преди примерно са били лоши. И това ми напомня за биологията, където примерно едно дете като се роди, всъщност доминиращия алел е... Доминиращия алел, точно, да. Точно това, астигматизъм всъщност е доминиращ алел. Или това да не може да виждаш надалеко или наблизко, това също е доминиращ алел. Да, и точно за това хората като погледнат отстрани другите и си мислят, че е добро, но всъщност после като се погледнат отстрани себе си е лошо. Един от тези адски много доминиращи лоши навици, според мен. Не колко лоши, защото де-факто ти няма как да го спреш. Това то се е и в човешката биология, но вече по-малките деца стават интимни. Което е плашещо. Което е буквално плашещо. Това е не само интимност, то става на въпроси за наркотици, за алкохол и за всякакви други неща. Но то за това горе-долу е виновен интернета и самото поколение. Най-вече. Нали, това сега звучи като бахти бумерите, някакво то е интернет, развали ви тия децата по бае точно време, а ние, но аз мислите, нямаше какво заправили по бае точно време. Замеряхме се с пръчки и камъни и правихме метални прашки. Сега, започнахме темата, говорейки за бягство. Отново ще се върнем на тази тема. Бягство е много хубава песен. Говорейки за бягство, човека, който е избягал от България, Толи! Нашия първи гост. Аз се представя ли набързо? Да, правим. Аз съм Анатолий, аз съм посланик на центъра. Издил съм с най-депресирани темата, най-злобарските локани, всекъде съм минал. Избягах от България. Но, както виждате, цигара, бира, българина излиза от селото не излиза от българина. Ето това е. Толи, разкажи ни къде учиш, какво учиш, хората как са там. Давай, ти си, имаш малко време. Значи, преместих се в Англия началото на тази учебна година за 9-ти клас. Брои са 10-та година там.
в Нортхамптън, на 45 минути от Лондон. Добре, какъв предмет учиш? Какво ти е специалният предмет? Главно специалният ми предмет е главно музика. Има изкуство главно. Там са смесени профили, сам си ги правиш. Психология, музика, изкуства. Спомена нещо за психологията. Аз винаги съм се интересувал от психологията, от това как работи човешкия мозък. Как е там, нали? Как те започват като цяло и с това? Какъв тип материал взимате? Започваме първо с темата за спомените, между другото. Как работи мозъка за дългосрочна и краткосрочна памет. Сега в момента сме за това как възприемаме самия свят. Много е диво, човек. Хората как се държат с теб там? Приемат ли те като един от тях или понеже съм чувал, че като отидеш да учиш в друга държава и всички се насочат срещу тебе? По принцип, това е ако учиш в такова публично училище, където са главно само англичани, нали? Ама там, където съм аз е някакви 98% само интернационални. От Русия, от Украйна. Украйна, за някакви мацки има, човек. Какви са трите неща, които така някакси те карат да се върнеш или които просто не можеш без тях и ти липсват? Това вече се знае. Семейството и приятелите най-вече. Всички вие тук, дето са събрали публиката. Обичай публика! Всички са ми в сърцето и винаги искам да се върна в вида. Второ е самия град, това място. Цял живот съм живял тук, обикалям улиците. Остава си в сърцето. Къде съм, на коя пейка съм пил, всичко помня. Къде съм бегал, всичко. Значи и това другото, което ме накара да се върна. Там цигарите, алкохола са шесторна цена, като тук. Значи там и в Гърция по същия начин една кутия цигари, жълт камел в Гърция е 12 евро. 12 евро. Тази цигара, виждате ли? Това е кутия червено боро. Може да си взема 6 кутии на цената за една такава в Англия. 12 паунда. 37 лева. 37 лева. Вече паунда, верно, че скочи 2,5 е вече, нали? 2,26. 2,26 лева. Почти 2,5. Това е... Баме си мамата на икономиката, Баси инфлацията, баси чудото. Сега се връща коронавируса пак. Това сме виновни ние. Да, всичко това сме виновни ние, де факто. Сега се връща коронавируса пак и гледай какво става. Добре, май е време да преминем към вторият гост. Нещо случайно да имаш да кажеш за чао? Българина излиза селото, ма селото не излиза от българина. Това е. Това ще бъде Федака Онлифан 100%. Това ще бъде Федака Онлифан. Така, добре, Еди, мисля, че е време да поканим нашия втори гост. Здравейте. Добре, Алекс, представи се на хората. Казвам се Александър Петров от град Плевен на 16 години. Къде учиш? Това е малко сложен въпрос. Аз уча по индивидуална форма на обучение от вкъщи, като съм записан за американска платформа, от която ще получа американска диплома. Това нашите са го решили, защото от много малък не искам поне за някакъв период от време не искам да се живея в България, като стана на 18. Защото искам да ходя да уча в Америка, в Виена, където ме приемат общо заето, но не искам да уча в България. Добре, разкажи малко повече за това училище. То има ли си някакво име изобщо? С какви платформи? С какъв предмет се занимаваш по-точно? Казва се, то е един вид, такъв е термина, Umbrella School, което просто казва се Home Life Academy. Има много. Моето е Home Life Academy, американско. Като аз ходя на частни уроци, обучавам се от учебници, които имам вкъщи, материали, които сме взели от училище. И също в тази платформа имам определени изпити, определени точки и определени тестове, които трябва да издържа, за да си получа един вид кредити, така се наричат, за да мога да мина даден клас. Съответно, голяма част от това, тази функция, като учителската функция, го изпълнява частният ми учител и родителите ми. И общо взето е това, нямам какво друго да добавя, специално за училището ми. Разбирам. Много интересно училище. Разкажи малко за твоите приятели. Имаш ли врагове, така да кажа? Врагове... Значи приятели... За мен думата приятел е много силна. Аз имам много познати, малко приятели и изключително малко истински приятели. Врагове имам много. Врагове имам много, но не поради причините...
Не поради причините, по които бихте си мислили. Бях по-малък, когато започнах да качвам страшно много сторите в Инстаграм, да дразня хора, да се заяждам, да се излагам. Като всяко нормално дете. Да, всички сме Всички сме минали през това, но много хора решиха мишена за подигравки и така нататък. И от един човек на друг човек, на трети човек, много хора почнаха да говорят неверни неща за мен. Аз се депресирах. Занемарих си живота, ставах в 12 часа на обяд, нищо не учих, не правех нищо с живота си, излизах с някакви компании, които изобщо не принадлежах в тия компании, но въпреки това излизах, просто защото исках да се впиша някъде. Също познато. Разказваш моята история, буквално. Уау! Странно едно към едно. Нещо, което осъзнахме с Алекс от нашото в момента кратко приятелство, защото наскоро започнахме да се опознаваме един друг. Нещо, което всъщност разбрахме е, че сме много еднакви с Алекс. Ние от доста време... Родителите ни имат абсолютно същите имена. Ива и Иво. Ти си от хората, които са благодарни за това, което имат, защото винаги може да е по-зле. Да. И не съм човек, който приема нещата за даденост. Аз винаги съм благодарен за много от нещата, които имам. Защото реално погледнато имам хора, които се оплакват, че нямат най-новия iPhone или нямат най-новия компютър, не живеят в 3-стаен апартамент. Някои хора нямат течаща вода, телефон не съществуват. Тъпото ВИК ми спира водата постоянно. Защо? И на мен. Цял шибан месец, аз едва имам вода. Ами добре, като почнахме да говорим за лаптопи, за iPhone и така нататък. Да, като цяло. За какво си го взел този лаптоп? Така, взел съм го за да покажа всъщност с какво се занимавам в момента и за какво уча всъщност, за да ме приемат в университет. Интериорен дизайн. Винаги ми се е отдавал, дори си спомням, че когато бях много малък, говоря 8-9 годишен, обичах много да си размествам мебелите в стаята през няколко месеца. Евала, между другото, това е много добра сфера. Да. И винаги ми се е отдавал и преди много години, може би бях на 11, не знам, не мога да кажа, с баща ми, много обичам този човек, ровехме се в компютъра, в лаптопа и намерихме една програма за интериорен дизайн, но тогава не знаехме как да я използваме и правихме много лесни 2D проекти, които нищо не ставаше от тях, но беше старт. След някакви определени години, не знам колко, миналата година реших да се занимавам отново с това нещо, вече да пробвам. Създадох си страница в Instagram, Ducky Design 2022, между другото, реклама. Реших да си създам страница в Instagram и да се пробвам, да продавам проекти един вид, да направя страница, от която хората могат да си поръчват проекти на стаите. Научих се, самоук съм, между другото, в тази програма, която използвам, SketchUp. Да. Евала, аз съм така с графичния дизайн. Самоук съм с тази програма и съм се научил главно от YouTube туториали и от trial and error, т.е. отварям програмата и докато не се получи нещо, не спирам. Ами добре, след като почнахме да говорим за такива изкуства, първият ни гост Толи започна да говори за изкуства, така че дайте да го поканим за една снимка. Снимка? Снимка ли? Снимка? Тъмнейл! Изкуства, музика, рисуване, театрални изкуства. Театър ли? Театър. Какво за театъра? Ние наскоро започнахме да ходим на театър. Аз вече за втори път ходех преди 2018-2019, но спрях заради пандемията и други причини, които не искам да споменавам. А пък аз от тази година вече започнах, имаше малко гафове, беше доста забавно. И аз ще влизам в групата по актьорско майсторство. Еми стига толкова приказки, айде да видим всъщност какво се занимаваш. Put your money where your mouth is. Интересното нещо е, че ще може да виждате абсолютно всичко, което правиме в реално време, защото ще го снимаме и после ще го прекача. Да. Така, вече сме отново тук. Покажи на хората какво всъщност има тук. Така, това е проект, като имайте в предвид, че това е версия, в която няма пердета, но всичко друго е довършено. Това е проект на моята стая. Сам съм си го правил, без никаква помощ от никой. Единственото нещо, което ми беше помощ, е баща ми, за да измеря стените. Какви са размерите. Всичко друго съм правил сам.
Чакай, това е твоята стая. Това е моята стая в апартамента на нашите 1:1. Буквално е 1:1. Само че в подреден вид. Според мен Алекс е доста подреден. Аз виждал съм го на камерата, ама. Тоест, един вид за този рендер, и ще ми кажеш, че понеже е V-Ray, точно калкулира къде се отразяват лъчите от светлина. Това не е точно V-Ray, защото с V-Ray е много трудно да се работи и се плаща много скъпо. Аз също съм аматьор и не смятам, че има нужда да дам 1000 лева за SketchUp и Така е. V-Ray. Аз ползвам Brighter 3D, безплатната версия, като тя пак върши работа за обучение. Учително удивително е как един компютър може да прави всички тези неща, а ние ги приемаме за даденост. Точно. Толкова много неща всъщност приемаме за даденост, като тези програми, компютри, техники и така нататък. А всъщност хората преди 100 години, 50 години не са имали такива техники. НАСА са изпратили ракета на Луната с 452 кбайта RAM памет. Кбайта. Този компютър има 8 гигабайта. Но да, това е за сега, което мога да покажа от проектите. Ако искате да видите още мои проекти и да следите моя прогрес като интериорен дизайнер, следвайте страницата ми в Instagram, пишете ми. Мога да ви направя проект на съвсем символична цена, защото аз в момента още се обучавам. Не виждам смисъл да ушушквам хората за нещо, което не е професионално все още. Пишете ми, на линия съм, винаги. Добре, има ли нещо последно, което искаш да кажеш на хората? Искам да кажа на хората, че омразата е най-лошото нещо, което може да имате. И трябва да се обичаме. И много мразях да виждам хората как се разгледат. Например, както Анатолий каза, на локални, на алтернативни, на емота, на глупости. Хората трябва да са сплотени. Хората трябва да работят заедно, за да градят нещо, а не да работят един срещу друг, за да се самоунищожават. Именно. Това е нещо, за което много се говори в нашото шоу. Именно както се вика, всички сме една раса и никой не трябва да държи омраза в сърцето си. Не бива да си затормозяваш мозъка с неща, които са извън твоя контрол. Именно. И с тези мъдри думи, мисля, че това е целият подкаст за вечерта. Благодаря ви за поканата. Но това не е целият епизод. Това не е целият епизод, защото в момента на рождения ден на Еди ще има ексклюзивно предаване от апартамента на Еди. До после сладори. Здравейте, приятели, Dots on the Rocks. Епизод 5, час 2. Предаваме на живо отново. Техники не е на живо вече. Не е на живо. Имаме техника. Файнали имаме техника. Чувстваш ли се професионалист в момента? Чувстваш ли се успял в живота? Успявам не, но се чувствам доста добре, тъй като имам рожден ден. Еди има рожден ден. Честит рожден ден на нашия водещ. Еди. Той е мозъка за това. Без тебе нямаше как да се реализира това. Let's be honest. В смисъл, някаква аз дадох идеята, ти си човека, който actually направи. You pull through. Аз нямаше. Той задейства всичко. Всъщност, когато гледате епизодът, вече ще е 23 октомври и няма да имам рожден ден, но ще слезем на патерици. Да, на патерици. На моят рожден ден сме общо 14 човека и беше лудница, но въпреки това двама от тях ще искат да станат първият двоен гост или нещо от сорта. Нека поканиме Слави и Тербъл! Здравейте, много ни е приятно. За първи път сме тука и мога да кажа, че ще се получи хубав епизод. Здравейте, аз съм Славян Мацев от град Плевен. Уча в Национално училище по изкуствата Панайот Пипков и днес съм гост на това прекрасно шоу. Искам да благодаря на тези прекрасни хора за поканата. Не си каза името. Така. Казвам се Тервел Копчев, уча в Национално училище по изкуствата Панайот Пипков, обичам спорта и актьорското майсторство. Това е всичко за мен. Интересното е, че аз, Тервел и Слави всъщност съм в един клас. Това не го споменавам. Да. Нашето училище е известно, че футболът не е любимият му спорт. И доста пъти преди като са се пробвали да влязат в тези състезания с другите училища, те... Всъщност се са ни смазвали, така че... Но тази година, нали, направихме, надявам се, хубав отбор. Надявам се да направим поне 3-4 победи, колкото за славата. Иначе, колко човека сте в отбор и как стана всичко това? Организирахте го с учители или какво стана?
Учителите не направиха абсолютно нищо по въпроса. По принцип, аз и още едно момче бяхме така ентусиастите да направим отбор, просто защото ни се играе, нали? Просто искаме да участваме, да си видим нивото. И така всъщност господина по физическо изобщо не ни обръща никакво внимание по този въпрос и разговаряхме с директори и всъщност така се получиха нещата. Той беше даже доста доволен от нашето предложение и ни помогна. Но за жалост виждам, че доста от учителите не ни подкрепят. Даже Факт. се държат много така дръпнато, като разбират, че сме в училищния ни отбор. Добре, Слави, ти с какъв инструмент, с какво си? Аз съм в музикалното с гадулка и се занимавам и с актьорско майсторство. Не професионално. Добре, Слави, мислиш да се занимаваш с гадулката или с нещо друго бъдеще? Знае на къде ще му отвее вятъра, в каква сфера. За в бъдеще с какво мисля се занимавам? Не много ми се иска, разбира се, да стана филмов актьор. Тази седмица, т.е. другата седмица в събота ми е кастинга, има кастинг, т.е. за филмови продукции. И ако ме одобрят, тъй като вече на първия кръг ме одобриха, ако ме одобрят сега на втория, има вероятност да ме сложат в някоя. И така оттам да пробия на ранна възраст в филмова кариера. Това е. Мога да ти кажа, че в надвис по коментари на много учители, хора, студенти, които са завършили вече и са в театъра, е зверско. И най-важното нещо, което е смисъл ние хората да имаме желание. Това, което се... една вече. Има ли желание, нищо никога няма да е. Да, така е. Така че трябва да бъдете подготвени и двамата за седмици недоспиване. Седмици недоспиване гарантирано, няма да имате толкова време за глупости, за срещи навън. Доста хора така от гледащите казаха, че за нас винаги има, но за гостите няма, затова в този епизод Те имат уиски, ние нямаме. Ние сме на сухо. така че... Те са на мокро. Айде, здраве, момчета! На здраве, момчета, взимайте, айде. Много актьори често са затворени в ролите, с които не са известни. Примерно гледаш Робърт Дауни Джуниор и виждаш Iron Man. Той вече е затворен в образ. Той вече е познат като Iron Man, но не и като нищо друго. Да, така е. Даже едно дете, примерно, ако види Робърт Дауни Джуниор, няма да каже Робърт Дауни Джуниор, а ще каже Железният човек. Слави, дай да разчупим малко темата, стига с тия театрални неща. Слави, какви жени харесваш, бе? Какво става? Връзки има ли? Какво става тук? Какво да говорим, харесвам само едно момиче и държа на нея и то много. Ма за жалост тя не държи на мен. Добре, вижте време да изпращаме нашите гости. Ай, почерпете се. Почерпете се и да ви изпратим с думите: бъдете свободни днес, бъдете свободни утре и в други ден бъдете толкова свободни, че вашето съществуване да е опълчване на света. Това е. Нека пожелавам на Слави да си намери гадже. Ето малко и за вас. И да пожелавам на Слави да си намери гадже. Не. Ами добре, сега ще видите малко кадри от самия рожден ден, за да не сте изпуснали. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,